Така е. Здравейте. Благодарим ви, че сте с нас в денят на евроизборите, да гласувате всички. Събрали сме се, за да ви представим една книга, която се казва «Ти можеш» на български език. Това е международна публикация на УНИЦЕФ, която разяснява на децата Конвенцията за правата на хората с увреждания. Тази конвенция е приета от България и наша задача е да разпространим възможно до най-много хора и до най-много деца. УНИЦЕФ избира миналата година да направи първата си публикация, да е насочена към децата. Тя е направена и с участие на деца. Така че, затова и на тази маса виждате също деца. Ще започна от тях. Това е Бистра, до мен. Тя е състезател по художествена гимнастика с страшно много медали. Аз ще кажа последния, който е от вчера, който е златен обръч, международно състезание. Митко го пропускаме. Продължаваме с Ники, който също е шампион по боче. Той е атлет на Special Olympics. Но също така той е и страхотен фен на футбола и тренира футбол. И пак се връщаме към Митко, който е посланник на УНИЦЕФ и футболист на Манчестър Юнайтед, капитан на българския национален отбор. След това Христо Христозов, директор на Special Olympics за България. УНИЦЕФ и Special Olympics имат международно споразумение точно за разпространяване на Конвенцията за правата на хората с увреждания и за интегриране на хората и децата с увреждания. И най-накрая господин Октавиан Бивел, представител на УНИЦЕФ за България. И сега, понеже е отново деца, да говорим за деца и това е публикация за деца, Бистра ще започне. Когато ми дадоха тази книжка, аз с голямо удоволствие започнах да я чета. И първото, от първите мисли от сърцето на 14-годишно момче от Великобритания, най-много ме разчувства и аз сега ще го прочета проблемът. Аз нямам крака, но имам чувства. Аз не виждам, но мисля през цялото време. Макар че имам глухота, искам да общувам, защото хората ме възприемат като безболезно и лишено от мисъл и голо същество, когато аз мога, както всички останали, да мисля за света. Много ми хареса това, че някои деца, които са застри болезни неща, които не могат да се справят с това, не означава, че другите деца, които нямат никакъв проблем, не трябва да ги изхвърлят и да не могат да играят с тях. Те имат живот и могат да продължат натам с голяма крачка напред. Добре, тя после ще допълни, ако има нещо. Сега ми се иска и Ники и Христо, ако могат да ни кажат няколко думи. Колеги, участник в националната делегация на Special Olympics, за световните Special Olympics игри в Шанхай, в спорта боче, но освен спорта боче, той с голямо желание участва в занимание по футбол. При първа среща с господин Бербатов, той му подари това, което виждате пред Митко, е топката, с която Ники игра в Шанхай. Ники, да покажеш топката, която... Тежичка е, но... Късметлийската му топка той реши да я не подари. Ники, какво ще споделиш? Ти обичаш да играеш в футбол? Аз мога да играя мач. Ники е от Търговище на 13 години и от 3 години е в част от повече от 3000 модели с увреждания, които спортуват в България в рамките на Special Olympics и с подкрепата на УНИЦЕФ. Благодаря ви. Добре, сега продължава Митко, който също ще ни прочете част от смисъл любимия си параграф от книгата «Ти можеш». Добре. Значи това е едно от нещата, които ми харесва в книжката.
Изпитвам щастие, когато викам за футболистите, защото тяхната страст е толкова голяма, че се чувствам все едно съм един от тях и много се вълнувам. Изпитвам щастие, защото имам мечта. Тя може да изглежда малка, но да правя планове и да живея праведно всеки ден ме кара да изпитвам такова щастие. Значи, предполагам, сте видяли всички книжката, какво представлява. Не е голяма, не е трудно за четене. Надявам се повечето хора да я прочитат, да вземат при сърце, тъй като всички деца, независимо дали здрави или са затруднения, всички са едни и същи, всички имат едни права. И не е хубаво, когато едни стават незабелязани за сметка на други. Затова правилният път и нещо, което може би трябва да направим е да започнем да виждаме не проблемите, а възможностите и да насърчаваме тези деца в начинанията или в успехите им. И ние от Фондация Димитър Вербатов в кампанията, която направихме успелите деца на България за 2008, имаше доста такива деца с затруднения, които бяха номинирани. И не знам повечето от вас дали са виждали книгата, която направихме това. Тя даже се продава в книжарниците Хеликон. Можете да си я купите при голямо желание. И в нея са всички успели деца на България за 2008. И трябва да знаете, че се изисква доста усилия, доста дух, за да се спечелят такива медали. Какво отнема на такива деца с затруднения да печелят такива медали? Само трябва да им се възхищаваме, да ги аплодираме, защото по този начин те излизат от тази зона, в която не може да ги видим, от зоната на невидимите, и по този начин става видим, и това го правят самите те. Затова като общност и вие медиите, може би трябва да променим нормите на обществото, за да направим така, че да се обръща повече внимание на тези деца. Знам, че ще е трудно, но не е невъзможно. Няма невъзможни неща. Така че, ако сме заедно и се подкрепяме, мисля, че е напълно възможно.